Хубаво Брейва и... Ето. То трябва да си на това. Да, затова ще направим ето така. Така, здравейте на всички. Днес ще си говорим по една скучна тема, въпреки протестите, безбройните, безкрайни протести на колегата, но те са безполезни или безмислени, не знам как се казва. Няма смисъл от тия неща, започваме с така, темата, по която искаме да си говорим е така наречения Windows терминал. Много от вас са чували примерно за Command Prompt, нещо, което присъства в Windows още от самото начало. Windows терминала е актуалната версия на Command Prompt. В Windows 11 вече се заменя с Command Prompt е заменен с Windows терминал. Какво още имаме в Windows? В Windows имаме и PowerShell. PowerShell обаче не е истински терминал. Той е по-скоро скрипт език, с който се използва за автоматизация на различни процеси в Windows. Ама някои команди си действат и там, нали? Командите са едни и същи. Въпросът е, че когато се използва PowerShell, имаме много повече възможности. Той е направен да се оптимизира администрирането на много Windows машини или на вашата лична машина, която използвате. Как може да получим достъп до всичките неща, за които говорихме до сега? За да може да стартирате терминала, в старт менюто е необходимо да напишете CMD, което е съкращение от Command Prompt. Ето това е командния ред, в който се пишат някакви неща, те са адски дразнещи и досадни за писане, камо ли пък запомнене. Не е нужно да помните всичките тези неща, както ще забележите след малко. И ние отваряме различни страници в интернет и оттам си набавяме информацията. Ама има и полезни неща, да има си и полезни команди, където на друго место ги няма, нали така? Това е основното нещо, че някои неща могат да се направят само през командния ред. И дали ще използваме Windows терминал или Command Prompt няма значение. И така, продължаваме напред. Сега демонстрирахме Command Prompt какво представлява. Какво може да правите с него, например? Може да си рестартирате компютъра след една минута. Може да рестартирате компютъра на колегата ви след една минута. Да, защото иначе за какво е... Като му пратите някакво съобщение. Да. С време може да се изключва. Но тъй като сега записваме, няма да правим точно тази демонстрация с изключване и рестартиране на компютъра. Да. Сега ще ви покажа и PowerShell-а. Приликите между двата прозореца са доста големи. И двете програми използват така наречения конзолен хост. Тоест разликата в двете програми е само това, че в PowerShell може да пишете повече неща. И идваме на основната тема, за която ще си говорим днес, а това е Windows терминал. Как може да го инсталираме? Инсталирането най-лесно става през стора на Windows. Отваряме си го и търсиме Windows терминал. Както може да забележите, имаме две версии на Windows терминала. Едната е стабилна версия, така наречената стабилна версия, а другата е с някакви нови възможности добавени, но все още е нестабилна програмата. И въпрос на преценка, ваша преценка е дали да използвате, кой от двата да използвате. За днешната цел ние ще използваме терминал превю версията. Докато се инсталира, може да погледнете скриншоти от самата програма. Ето какво представлява. Доста по-шаренко. Автоматично изкарва много повече информация, която иначе не може да изкарате. И това са в общи линии бонусите. Може да промените шрифтове, да правите прозрачности, за да ви изглежда по-шаренко, както ви харесва на вас.
Освен това има поддържане и на тапчета. На мен това ми беше главният протест, защо нали, да се ползват въобще тия инструменти, а то има смисъл, защото някои команди въобще ги няма никъде и става много по-бързо, нали така? Да. Те команди, които ги няма никъде, просто друг начин няма как да се използват. Да. Просто пример ще ви дам. Понякога не може да заредите компютъра нито по нормалния начин, нито да влезнете в Safe Mode. Но имате възможност да стартирате Command Prompt, в който чрез командния ред да изпълните няколко команди, които евентуално да поправят грешки по хард диска или по SSD-то, което ползвате, някакви операции върху регистрите. Всякакви функционалности. Да. Така че това е нещо необходимо, особено когато човек навлезне повече в този тип работа администраторската. В същото време е много удобно и за програмисти. Хората, които се занимават с програмиране, неизменно ползват терминал. Всъщност и самото приложение е заимствано, така да се каже, от Linux-кия терминал. Да. Защото тези неща в Linux ги имат много по-отдавна от зората на компютрите, така да се каже. Така, вече е инсталирано приложението. Може да си го стартираме, за да видим какво представлява. Терминал превил. Ето го. И първото нещо, което забелязваме, е, че автоматично ни прехвърля към PowerShell настройката. Сега, с други думи, този терминал, като го пуснеме, избира PowerShell като основа, така ли? Да действа чрез него. Терминала какво се терминала представлява тогава? Сбор от CMD... Нали? Точното наименование на терминала е терминален емулатор. Това нещо идва още от зората на компютрите, когато са използвали телетипни машини. Не е нужно да обясняваме чак такива подробности, има достатъчно информация в интернет, но самият тип програми се наричат терминален емулатор. С други думи, в момента какво прави? Пуска PowerShell. Ние стартираме терминалния емулатор. В него може да забележите, че освен PowerShell имаме Command Prompt, имаме и Azure Cloud Shell. Това е при нормална инсталация, без да сме правили абсолютно нищо допълнително. Да. Тоест, имаме различни шелове в един терминален емулатор. Добре. Аз решавам, че на мен ми трябва Command Prompt Shell. Отварям си ново тапче и в общи линии това е разликата на пръв поглед. Така, какво друго може да кажем е, че тук имаме възможност за много настройки на визията на това приложение. Как да изглежда, както видяхме преди това на клиповете. Просто да е малко по-шаренко или да извежда информацията, която ни интересува. Един от най-простите примери е с програмистите, които използват така наречените репозиторита или хранилища на source код. Когато се извърши някаква промяна, автоматично в конзолния прозорец тази промяна ни се визуализира, за да ни улесни в работата, да знаем, че нищо трябва да се направи допълнително. Какво друго може да направим с терминала? Ами, например, може да използваме добавката, която се казва OnMyPosh. С нея може да направите изгледа много приятен и да потърсим някаква картинка. Може би имат някаква картинка. Нещо по подразбиране. Или да използваме тази, която беше от тук. Примерно, може да използваме това клипче. Windows Terminal enables you to run your command line tools in an environment customized to your needs and... Така, това не е необходимо да го слушаме. Но в момента виждаме различни шелове, които се зареждат за различни програми за Linux
и всичките изглеждат по различен начин. С тази програма може да правим точно това. Даже ще върна малко от клипа, да погледнете. Стига да го намеря. Може да го направите да изглежда по този начин. Или да изглежда ето по този начин. Това, за което ви говорих малко по-рано. Когато работим с source code, ето тук ни обяснява, че има някакви направени промени, които трябва да се прехвърлят към сървъра за source code. Че даже имаше и възможност, аз преди да пробвах за CRT монитор, все едно на CRT монитор гледате. Да, в момента говориме, всъщност CRT монитор е горе в дясно, тази картинка. Такова, да. Който симулира монитор с кинескоп. От едно време. Да. Така, нещото, за което аз говорех, обаче касае информацията, която се извежда вътре, а не толкова визията. Макар че може да промени и визията, основната идея на OhmyPosh скрипта е да може да изкарва полезна информация. Дадена команда за какво време е била изпълнена. В минути, секунди, каквото е необходимо, нали, да покаже. Другото нещо, което е интересно да се спомене, е, че с този терминал ние имаме възможност да инсталираме и разни приложения на Microsoft, които работят само под терминал. Едно от тези приложения е така нареченото Winget. Winget е Packet Manager. С него може да инсталирате програми, може да ги деинсталирате тези програми, а може и да ги апгрейдвате до актуалните им версии. И всичко това може да го извършвате едновременно. Тоест, може да си напишете също скрипт, който при инсталация на нов компютър да ви инсталира всичките 15 000 програми, които използвате. Това е удобно. След това с едно движение пък може да ги обновите всичките. Да. Супер. И така. Ами не знам сега с колегата да обсъдим, да покажем инсталацията на OhmyPosh или да инсталираме Winget като нещо по-интересно. Което е... да знам аз. Да опитаме с нещо. Winget е под ръка. Аз предлагам Winget да покажем как се инсталира. Още повече, че тук ни демонстрират в OhmyPosh как да инсталираме OhmyPosh скрипта чрез Winget. Затова ще пристъпим към Winget. Интересно е за Winget да се спомене, че стандартно не е инсталиран на Windows 10, докато в Windows 11 пристига автоматично. И другото нещо е, че не се нарича Winget, когато търсите да го инсталирате, а се казва Microsoft App Installer. Добре, с други думи, се пуска нещо като добавка към терминала, така? Излиза. Да, представете си го, все едно инсталирате VLC или някоя друга програма произволна, която ви харесва, само че се инсталира по различен начин. Начина, по който се инсталира, е пак през Windows Store. Добре. Но тук има една особеност. Като напишеме App Installer и излизат всякакви други неща, но не и това, което ни интересува. Затова това си е бъг на Microsoft, не знам защо така са го направили. И сега ще видим откъде да го инсталираме, да го потърсиме в интернет. Може би тук. Microsoft 365, не, това ни интересува. Може би това. Ще ни даде отговор. Ето това е приложението, което търсиме, но в стора ни излиза автоматично. И някъде имаше препратка към него. Това може би трябваше да го извърша преди зад кадър, както се казва.
проблем. Въпросът е да видим. То не ли е вече част от... Ако напишем WinGet в терминал, сега какво ще ни кара? Ами то точно това е проблема, че то не се казва WinGet, а се казва App Installer. Дори и вътре? Да, и като го търсиме тук, излизат всякакви други неща, но не и това, което ни трябва. А в момента в терминала, ако напишеш WinGet и го няма, ще няма изпише го. ли нещо? Няма го. Ще даде грешка. Да речеме, ето тук са отворени много неща. Ако Искаме да изпишеме WinGet. Има го. Значи било инсталирано предварително, извинявам се за което, но все пак искам да ви покажа, че как да го откриете. Нали? При вас може да не е инсталирано. Microsoft App Installer. Може би да пиша Web Store. Или Microsoft Store се казваше. Microsoft Store. Store. Ето тук трябва да го има. Да. Значи като го изписахме по този начин, Installing the App Installer. Download даваме. Последната версия. И то даже ни дава възможност директно да го свалим и да го инсталираме. А не може ли да отворим направо стора? Не ни дава такава възможност. И това е 23-та година качвано. Демеко 24-та да не е част от всичкото или? Не. Странно. Значи изменили са просто статията, която дава метода за инсталация. В Windows 11 вече си е част от операционната система, изначално си е инсталирано. И така. Да. Но сега ще направим, щом от тук може да се свали да се инсталира. Това е достатъчно според мен. Да. И се връщаме към една бърза демонстрация. Когато изпишеме WinGet, нали, това е информацията, която получаваме. Но да речем, най-важното нещо е, че искаме да инсталираме VLC, Video One Player. Това ми хрумна. Или пък да инсталираме 7-zip, кое ще е по-интересно. Дай с VLC да пробваме. С VLC. Го имаме вече, май. Имаме го и 7-zip имаме, но добре. Правиме демонстрация. Да. Търсиме Search, нали, програмата VLC. Системата ни пита дали сме съгласни да се обнови базата от данни на програмите, които могат да се инсталират с WinGet. Казваме Yes. И ни връща някакви резултати. Сега ще обясним най-простите неща от програмата WinGet. Просто да покажем какво може да се прави с нея. Ако се интересувате повече информация, може да получите или по-скоро пишете в коментарите дали искате да получите повече информация. След като намерихме VLC-то, искаме да го инсталираме. Забелязваме, че има много варианти, като последните два на мен лично нищо не ми говорят, затова ги игнорираме. В този вариант той използва някакъв таг VLC, само затова ги изобразява. Да, имат някаква връзка, но аз не знам какво представлява тази програма. Съответно не смятам да инсталирам, защото точно може да се окаже, че не е нещо истинско, е някаква измама. Да. Така, забелязваме, че има различни варианти на въпросния плеер. Единия се предлага от WinGet, т.е. от този инструмент. Другите два варианта са от Microsoft Store. Директно. Това е стандартният стор, който преди малко бяхме в него, Microsoft Store. Само че инсталацията става автоматизирано през WinGet. И тук виждаме едно допълнение, което е изписано. Това просто означава Universal Windows Platform. Това са въпросните нови приложения, като приложението за времето, калкулатора, новия му вариант. Да. Олекотени приложения, които да могат да работят дори на ARM процесори. Такива каквито са във вашите телефони.
От кой вариант се възползваме ние сега? Ние ще си инсталираме от варианта, който винаги сме инсталирали, т.е. класическия. И как става това нещо? А с други думи, сега хубаво ли е по-скоро хората да инсталират от source да им е Microsoft Store, отколкото някой друг, за който не знаят? В смисъл по-малка опасност има от някакви... Опасността е еднаква от всякъде. Дали ще изтеглиме от някаква страница, която е фишинг страница и ни предлага нещо друго, а не въпросната програма, която търсиме. Същата опасност я има и в Microsoft Store, същата опасност има и в Winget. Да. Но айде да кажем едно ниво малко по-добре. Така? Ами, навсякъде се правят ревюта. Ревюта на всяка една програма, даже грешно е да се каже във всяка една програма, но се правят ревюта. Тоест, във всеки един от сторовете, дали ще е на Android, на Apple Store, Microsoft Store, се правят ревюта по сигурността, дали това нещо е истинско, тази програма. Ако не е истинска или ако е някаква заплаха, съответно се предприемат определени действия. Но както може да се досетите, не всичко може да се прегледа. Тоест, трябва да внимавате. Но опасността от всякъде е еднаква. Сега, нещо, което ни интересува, казахме, че ще е ето това. И инсталацията става с не Windows, а Winget Install. За да му кажем коя точно програма искаме да се инсталира, трябва да използваме информацията от колона ID. Всъщност е това нещо. Трябва да го изпишеме отдолу. И в някои от случаите едно и също нещо може да го има и в Microsoft Store и в Winget Store. Затова аз за мое улеснение винаги му казвам, че източника трябва да е Winget. Не знам защо имам предпочитания, но предпочитанията са ми за Winget Store да използвам. Пускам инсталацията. То си даунлоудва програмата, не гледаме реклами, не отваряме 50 страници, докато стигнем до даунлоуд частта. А най-новата версия на програмата? Абсолютно най-новата. Всичко се обновява. Щом производителя на програмата пусне нова версия, то тя се автоматично обновява и в съответните сторове. Така, все пак в зависимост от правата, които се използват, които имат вашите потребители, може да е администраторски права или юзер, се изисква съответното одобрение за инсталация. Тези неща също могат да се прескачат, да се правят автоматични отговори да се дават, но в конкретния случай трябва едно по едно за всяка програма, която инсталираме, да потвърждаваме, че искаме да се инсталира. Добре, че избрахме някоя по-мъничка програма, да бързо се инсталира, защото има някои по-големи, но за мен това е много удобно, когато правя нови компютри. Инсталирам Windows в общи линии и след това пускам един скрипт, който инсталира 15 програми от сорта на Adobe Reader. А не във всеки сайт да се влиза 7-zip, да обикалям, пускам си го скрипта, той си работи, автоматично потвърждава отговаря на всички въпроси и извършва работата вместо мен. Защото на мен това ми е главното питане, защо да се ползва този инструмент. Нали? Какво ти спестява толкова, че да не ги инсталираш от сайта? Нещото, което спестява е време и силата по принцип на терминалите и на такъв сорт неща е автоматизацията. Да автоматизираш определени процеси. Защото в последствие вече може да се каже, тия програми се инсталират на този компютър, този пакет от програми. Представете си, че примерно трябва да инсталирате 15 програми и на 5 от тях трябва да направите по 50 настройки. Всичко това може да се автоматизира.
и цялата операция да я повторите на 150 компютъра. Това е нали? полезното в крайна сметка. Да, автоматизацията Да. най-силното нещо. Да. Така. Сега, освен да демонстрираме нещо интересно, забавно, примерно как може да видим времето във вашия град през Windows терминал. За целта ще използваме тази страница. Като за първи път я виждам аз. Да. Аз пък не. Ето сега. Ще ви покажа как същата информация може да получим тук. За съответния град. А тая curl команда какво прави? CURL е програма, която извършва заявки към веб страници или веб сервери в интернет. И показва... Получава тази информация, да. Сега, както забелязвате, тук изглежда малко по-различно. По-съкратено. По-съкратено, с разни грешки и така нататък. Това всичко може да се поправи. А може и да се промени, да се конфигурира така, както ни харесва на нас. Защото сега тук показва за разлог някакви прогнози. Програмата взима автоматично вашето местоположение, освен ако не сте го забранили локацията, нали, в настройките по личните данни в Windows. Ако е пусната, ще ви дава различни градове. Сега е решило, че сме в разлог, да. Но, както забелязваме от производителя, може да му дадем и за определен град. Интересуваме за София. Ето как мога да го направя за съответния град. Същото нещо си го изписвам. Да видя как ще излезне при нас. Град София и дали изобщо работи. Ето. Демек сайта преференция София. Да. Сега, по принцип, резултата от цялото нещо трябва да е само ето това. Тук има допълнителни настройки, които трябва да се направят. Трябва да обновим PowerShell с по-нова версия и вече нещата ще изглеждат както изглеждат тук. Да. Сега, едно много важно нещо, което трябва да споменеме, т.е. с цел вашата сигурност в интернет. Това е една от PowerShell версиите трябва да бъде деинсталирана. Това става през контрол панела. Деинсталиране на програми. Включване и изключване на възможности на Windows. И търсиме PowerShell. PowerShell, една стара версия на PowerShell, в която няма някаква система за сигурност. Стига да успея да се сета. Тя дали не е махната? Ами не, ето я. Ето за това говоря. 2.0. Значи тази версия Windows, още от Windows 8 пристига PowerShell вграден в Windows, но версия 2.0 в Windows 10 вече пристига по-нова версия, която е, сега ще разбереме коя, ако изобщо изписва нещо, не изписва. Пише само Power 6. То командата какво беше? Нещо звер беше? Не от... Версията на PowerShell. Тук има много неща, които трябва да гледаме, но актуалната версия е версия 6. Ето тази версия, която може да се инсталира. Тази версия, която е дошла с Windows, ние не може да я премахнем, но най-старата версия 2.0 трябва да я премахнем задължително, защото е опасно. Голяма опасност. През нея могат да се изпълняват всички неща, които могат да се правят в Windows, но без никаква сигурност, без пароли, без абсолютно всякаква защита. Премахването става само с махане на отметката. Окей. И това е.
Изчаквате процеса да завърши, може би след това ще иска да се рестартира компютъра. Не сме много сигурни. Сега ще разберем. Всъщност не се нужда от рестартиране и това е. Ами това е всичко, което може да се каже така в най-общи линии. Целта на днешния клип е просто да разберем, интересувате ли се, искате ли да научите повече неща за PowerShell, за Windows терминал и програмите, които може да ползвате вътре.